Неповторимият чар на Мелник. Мелник е най-малкият град в България и едно от най-обичаните и посещавани места в страната. Още преди около половин век живописното градче е обявено за град-музей. Земя, където традициите са живи и ревниво пазени. И най-вече местната традиция за превръщането на слънчевите лъчи в вино. Градчето е разположено в югозападния склон на Пирин. Местността е изключително живописна и характерна. На гигантски пирамиди от креда напомнят скалите, край които червенеят керамидени покриви. А вътре в града, като на етнографска изложба, се редят фасадите на традиционни къщи. Сред най-именитите от тях е Кордопуловата къща. Построена е в средата на 18 век от заможен гръцки търговец Кордопулос. Тя е една от най-внушителните възрожденски къщи в страната. В почти всяка мелнишка къща туристите могат да посетят изба, издълбана в тунел в скалата с бъчви вино. Мелнишката лоза е уникален стар сорт, отглеждан от незапомнени времена в този район. Младите вина с наситен черешов цвят, интензивен аромат, доминиращ от череша, достатъчна плътност и характерна пикантна тръпчивост. Много добре се развиват в контакт с дъбова дървесина. Отлежалите мелнишки вина имат богат комплексен аромат, в който се долавят интересни тонове на тютюн и кожа. С местния възрожденски бит запознава експозицията на Градския исторически музей в Мелник. Намира се в Пашовата къща, строена през 1815 година. Състои се от каменно приземие и етаж с салон. Приземният етаж на музея разкрива основния поминък на града и района. В това иначе малко китно градче някога е имало над 70 църкви, а в околността намират убежище 4 манастира. Един от тях, само на 6 км от Мелник, е Роженският манастир. Това е най-голямата обител в Пиринския край и един от най-запазените средновековни български манастири. Построен е през 13 век. От тук се виждат върховете на планините Пирин и Беласица, както и мелнишките мелове. Храмът е с забележителни стенописи и богат дърворезбован иконостас. От Мелник пряка пътека отвежда към хижите Пирин, Малина и Мелнишките пирамиди. Тези уникални природни образования на височина достигат до 100 метра. Те са с характерни отвесни склонове, оформени от ерозията. През 13 век в Мелник българският цар Калоян и византийски императори заточват цели родове на византийски аристократи. Руините от онази бурна епоха са запазени до днес, като Славовата крепост и църквата Свети Никола. А днес, уморени от забързаното ежедневие, подслон под тежките сенки на Мелник, намират драги гости от страната и целия свят. Мелник е необходимата глътка въздух и най-вече дългата глътка животворно вино, в добра компания и скъпи приятели.